Здравейте, Моторхец! Един градинарски влог в понеделник. Кое е днес? 4 септември. Да ви покажа докъде е стигнала градината. По-точно докъде не е стигнала. Защото не можа да стигне. Както и да е, няма никакво значение. Цветенцата вървят добре като цяло. Ама по байгановски цветенцата не стават за ядене. Цветенцата не стават за ядене. И така. Той остана от градината. Махнах ми доматито, защото е тия буклуци, 20 метрови лияни на простите тикви, се качиха върху тях и ги събориха. Е, николчета останаха, ни нищо. И така, след две големи бранета и след 5 домата, реколтата, да не използвам нецензурни думи, се разказа играта. Останаха само шибаните тикви и късно засадените смотани слънчогледи, които така иначе ще бъдат изядени от плъховите катерици, каквото ви доли на акъла. Както и да е, не искам да звуча негативно, но когато не си в собствения двор и не можеш да направиш дето на тебе ти се иска нещото, се случва така. Както и да е, най-вероятно до година градина няма да има. Така, сега ще ви покажа какво се случи с доматето. Ето, като има някакви тикви измислени, някакви дини измислени, дето въобще никой не стават за нищо. Крушите ми са в един леген, защото дървото от другата къща е отрязано. И така. Та, последните доматите. Ето ги тук. Всичките изглеждат по този ужасен начин. Язък за доматето. Може да има някое друго, което да става, но за съжаление това е положението. Лежало е по земята, било е скрито, не е било напечено, нагризали са го някакви животни и така. Общо взето, завършвам градинарските влогове с негативизъм. Той мога да кажа. Иначе татула расте. Ей го на. Декоративен тату в измислената Канада. Това е. Сезона приключи. Домати краставици. Отзад в двора има също още малко в сакси. Любимото ми домати не се получи. Както тук, така имам и информация, че и в България не се е получило. И така. Просто четвърто поколение расът от семка явно не става. Израждат се и се получават много мижеви растенията на любимото ми доматче. Докато големи се получиха, но просто тиквите не трябваше да бъдат върху тях. Но това е. Някой ден, като си го докарам до мою, ако съм жив и здрав, ще го направя тъй както аз искам. Както Свети Петко иска. Айде хора. Иначе деня е хубав. Перфектен. 16-17 градуса. Влагата е отвратителна, разбира се. Но това не пречи деня да бъде добър. Лека за сега. Ако има мотовлог, ще направя мотовлог. Две седмици няма. Няма работа. И така.